Не потрепва въздухът. Дърветата мълчат. Листата им хербарии са на зел магьосник. Птиците отлитат в миг и изведнъж. В крилата си отнасят счупен крясък. Небето не трепти. Застинало е. Няма. И аз прибрах го в себе си да не тъжи. Замириса някъде на изгоряло от полумъртви истинни лъжи. Не ми говорят вече облаците днес. През глава завили се и май студуват. А звездите плакали нощес. Наутрото отново ще слугуват. Слънцето ожулва всяка капка по скулата на минало вълшебство. Едно момиче само, сякаш нестинарка, порани ходи и нашепва нещо.